те надписи означа било меню на суши. Да. Чакайте сега да видим Габриел Петканов, бебе Петканов, бебето инфлуенсър, най-известното бебе в България. Още не ни е приело реквеста да го последваме в Инстаграм. Не ни харесва. Има 6 поста, които ние не можем да видим и съм малко тъжна. Рефрешвам. Добре. Обаче пък 7100 последователи вече. И 57, между другото, да припомня, че хората, които искат да ни видят как водим предаване по пижами, да започнат да ни харесват профила, защото когато стигнем 50 000, ние всички тук ще дойдем с най-оскъдните си пижами или не, не сме се разбрали за оскъдните си пижами. Добре, просто ще дойдем. Добре. Аз без перли, дори с пижама няма да дойда. Да, никой от нас. Може и само по перли. Да видим друго. Да видим друго какво имаме. Имаме снимка на, понеже сме на тема бебета, Венци Венц, една от перлите в короната на Саня Армутлиева, който също наскоро стана татко. Има снимка, публикува снимки в социалната мрежа, как се разхожда бебето. И понеже нали сме на тази вълна, да, зрителите ги виждат, вече и ние виждаме. Ето, разхожда се така в неговия стил, доста небрежен и... Много практична количка. Отстрани. Да. Две пирички. Храната за него, другото. Полезното с приятелното. В мое време, що нямаше такива колички? Да, друго какво имаме? Имаме Наско Колев, хора. Много държах да го покажа, защото Криси, да видиш, че не, той не просто само си хубаве и си качва снимки хубави с момичета и на концерти и така нататък. Очевидно, той учи, както е написал в под текста, под снимката. Да, така че... Е, такива неща подкрепям. Щом е качено в Инстаграм, значи е истина. А вие какво? Вие сигурни сте какво има на монитора в момента? Да, или медицина, има лекции. Едва ли му е много леко сега. Освен това, наши зрители ми изпратиха снимки от профила на Роби Уилям. Сега аз от тук ще контролирам нещата. Изобщо... И той ли с някакъв проект се е захванал? Той също има проект. Тук в момента просто си тренира бокс. Започнала да тренира бокс и някои наши зрители решиха, че трябва да видим тази снимка. Аз обаче реших да проверя какво друго прави, освен че е съдия в различни музикални формати. Оказва се, че работи по мюзикъл, който ще е доста любопитен. Ето го и постера вече. Ще става дума за момчето в роклята и на постера на този мюзикъл, театрален мюзикъл, има едно момченце с рокля, което рита футболна топка. Казах ти, аз че искам перли, аз като Криси. Искаш перли, да. Ще да кажа, бъдете благодарни, че сте по пижами, да не искате поношнички сега. Той обаче се е скарал с Джимми Пейдж, който му е съсед. И аз по-малко го харесвам вече, защото аз харесвам Джимми Пейдж. Подкрепям ви. А що се е скарал, знаеш? Ами, за някакви общи части били, али, да. За какво се карат кошиите, да. Аз говори с него, той каза, го този келеш, бе, не разбира от музика. Но пък мюзикълът е базиран на много известна детска новела, така че има страшно много хора, които се вълнуват от тази новина. Джеймс Корден, британският водещ на американско късно шоу, е също много развълнуван. Всички шерват. Съжалявам, че казвам, шерват хората. Много се ядосват, когато използвам някакви чуждици. Аз се опитвам. Всички спитвам се да ги намалям. Да, всички споделят. Намалят. Намалява. Добре. Ама мога и така да правя. Това мога. Юли, стига. Намалям и преценям да не чувам. Имам ли време за следващата? Още една новина, страхотно. Ариана Гранде, чакайте да ви я покажа. Ох, тук контролирам всичко. Ариана Гранде наскоро пусна нова песен. Много симпатична. Аз си симпатизирам наистина. Всички класации са оглавени. Не всички, няколко. Но тя е решила да си направи татуировка с името на новата песен, която се казва Seven Rings. Седем пръстена. И сега да ви покажа. Отиваме към снимчицата. Секунда. Ето я. На японски. Татуировката е на японски, но се оказа, че вместо да напишат 7 пръстена, е написано нещо, което на японски се превежда като барбекю грил. Нещо такова. Значи сбъркали се и... Сбъркали се татуировката. Обичат да пишат такива неща, защото в матрицата, аз ви казах, тези надписи, които изтичат, се оказва, че е суши меню. Да, съм виждал на едно и две момичета, които в желанието си си напишат Only God Can Judge Me на сироглиф и са писали пиле сладко кисел сос. Така че проверявайте преди да си правите тренировка. Японски учете. Чао, дойдете. Чао, билетика. Чао, дойдете. Дутре.